Дълго време вярвах, че ако говоря и мисля за пари, ще изглежда меркантилна, че духовността и женствеността не се смесват с бизнеса и финансовата реализация. За времето осъзнах, че това е едно от негативните ми вярвания във връзка с парите и с финансите и че ако не го преработя, то ще ме държи в недостиг. Когато си позволих да променя начина, по който гледам на парите, нещо в мен се промени и сякаш се освободи енергията ми да привлича пари към себе си. Започнах да усещам увереност и лекота. Разбрах, че парите са просто енергия и когато жената е балансирана, естествено привлича към себе си както любов, така и изобилие. Точно за това съм част от Next Level Business, защото това е проект, който ме научи как да изграждам доход без напрежение и без конкуренция. Не е нужно да избираш между женствеността и успеха, когато може да имаш и двете. Поискаш и ти, пиши ми.